Благословени брати и сестри, днес искам да говорим за Матей 26 глава. Ще говорим за темата, се казва "Говора издава ученика". Нашия говор, нашето държание издава ученика. Искам да обърнем внимание на отричането на Петър. Как се отрича? Знаете ли колко пъти се отрича? 3 пъти. Не е ли че? 3 пъти. Щом публиката каза 3 пъти, 3 пъти, братята и сестрите. Знаем, че на вечерята, на тайната вечеря, Исус пророкува на Петър и казва: "Петър, 3 пъти ще се отричаш от мен." Той тогава му казва: "Дори ще умра с тебе, но няма да се отрича." Но както виждаме в Писанието, после се отрича. И сега искам да прочетем точно това място и да обърнем внимание на 2 стиха, които много вярващи изпускат. Чета. От 69 стих. "А Петър седеше вън на двора, и една слугиня дойде при него и му каза: „И ти беше с Исус Галилеянина." А той се отрече пред всички, като каза: „Не разбирам какво говориш." И когато излезе и предверието, видя го друга слугиня и каза на тези, които бяха там: „И този беше с Исус Назарянина." А Петър пак се отрече с клетва: „Не познавам човека." След малко се приближиха и онези, които стояха наблизо, и казаха на Петър: „Наистина и ти си от тях, защото твоя говор те издава." Тогава той започна да проклина и да се кълне: „Не познавам човека." И на часа петела пропя. И Петър си спомни думите на Исус, които беше казал: „Преди да пропее петела, 3 пъти ще се отречеш от мен." И той излезе навън и плака горко. Амин. Сега искам да обърнем внимание на 73 стих и 74. Пак ще го прочита, за да се опресни. След малко се приближиха и онези, които стояха наблизо, и казаха на Петър: „Наистина и ти си от тях, защото твоя говор те издава." Тогава той започна да проклина, да се кълне: „Не познавам човека." И часа петела пропя. Нашия говор не издава. Как разбраха Петър? Чрез говора. Защото той толкова приличаше на Исус, че дори може би самия той не знаеше. Все пак 3 години е бил с него. И за тия 3 години Петър много обичаше Исус. И когато обичаш някого, ти заприличаш на него. Както сега, да дам пример, жена ми, Наска. Може би от първо, ние сме много различни хора. Още сме различни. Но от първо бяхме много по-различни. Не знам, всеки си има жена, знае си жена и мъжа. Но за тия 2-3 години, знаете ли колко се прилича? Когато някой види нея, вижда в делата и мене. Защото взима моите навици, взима нещо от мен. Когато някой види моите неща, аз правя нещо, което тя прави. От първо не ги правих. Но любовта прави това. И това виждаме в Петър, тук. Как почва той да прилича на Исус? Дори той не знае. Прилича на Исус и го разбират. От движението, от говора, разбират, че е ученик. Така и ние заприличваме. И на кого трябва да приличаме? На Исус. Ако не приличаме на Исус, правим нещо грешно. И вижте, по-надолу в 74 стих, както прочетохме,
Той, за да ги заблуди, какво почва да прави? Почва да говори като тях. Той са кълне. Това трябва да стане с нас. Не трябва да кълнем, не трябва да правим тия неща. Но толкова да приличаме, че дори някой като навиди отстрани, този ученик на Исус. Амен! Той прилича на Исус. Не да се трудим, а само с влизането някъде. Те да усещат любовта ти. Както от Исус преливаше и от теб да прелива. Начинът ти на говорене. Искате ли да видите какво казва Солото? В Ефесяни 4 глава 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но това, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. И също така още един стих. Матей 5 глава 48 стих. И тъй, бъдете съвършени и вие, както съвършен вашия небесен Отец. Амин. Трудно е да бъдеш съвършен. Невъзможно. Защото сме грешни. Много сме грешни. Но как може? Чрез Исус. Халелуя. Чрез нашия Бог, чрез любовта му, ние заприличваме на Него. Ние взимаме нещата, които Той прави, почваме ние да ги правим. Както взимам навиците на нас и нас взимам моите навици. Както ти взимаш на мъжа си навиците, както ти на твоя. Така трябва и с Бог. Любовта променя човека. Ако няма любов, трябва да обичаме. Концентрираме се върху любовта. Греховете и всичко, оставете ги. Не се концентрирайте върху тях. Как се концентрираме върху любовта? Любовта променя. Точно това говорихме преди малко. Любовта ти дава сила. Любовта те вдига. Както и така любовта те сваля. Ако обичаш грешен човек, когато сме в света, защото е модерно да сме със Соня, нали са по-младите? Много е крехко. Лъжливо. Това казва Словото. Сърцето е лъжливо. Дявол може да се играе с чувствата ни. Но за това Господ ни е дал любовта. Защото тази болка, от която е причинена от любовта, не може алкохола, не може цигарите, не може нищо да ти помогне. Единствено любовта. И най-силната любов, знаете ли кой е? Само един ли знае? Исус! Затова нашата църква се казва Бог е любов. Искам да го насърча днес. Затова избрах това слово. Може да е кратко, но е много силно. Служете го на сърце. Да приличаме на нашия Бог. Да го обичаме толкова, че да приличаме на Него. И Петър, както виждаме най-долу, и той излезе навън и плака горко. Той се покая. И какво направи Исус? Възстанови го. После Исус го възстанови. Колкото и грешки да правиш, каквото и да правиш, когато имаш любов, Исус ще дойде и ще възстанови. Защото сърцето, което е тук, е Негово. Той те е създал. Когато телефонът ти е щупен, къде отиваш? На майстор, който разбира телефон. Или който е създал телефоните. Когато лаптопът ти е щупен, не можеш да отидеш при човека с телефоните да ти оправи лаптопа. Отиваш при човека с лаптопите. Когато сърцето ти е щупено, не може да ти го прави някой друг човек. Отиди при Създателя. Създателя е Бог. Не го прави с други хора. Затова Словото ни казва да не гледаме пастори, да не гледаме брати и сестри, защото те грешат. Както и ние, така и те, всички сме хора. Има един безгрешен. Не е без причина.
Защото Той е Създателя. Той възстановява. Ние чупим, Той възстановява. Ние чупим, Той възстановява. И знаете ли кое е хубавото? Господ ни спира да възстановява. Не може след време да ти каже, платката вече е чупена. Не може. Защото когато вижте, Той излезе навън и плака горко. Когато ти излизаш от греха си и плачеш горко, покайваш се, Исус ще дойде и ще те възстанови. Амин. Нека благодарим слава на Бога. Ако ти не бъдеш като Христос, вчера говорих за Стефан. Избраха го от Духовния съвет. Избраха апостолите, го избраха. Той не е апостол. Ученик. Просто го избраха за дякон. Да раздава храна на бедните. Такава длъжност. Но Бог го потреби. Първият мъченик. Гонението започна. И първото гонение Стефан заловиха. Защо казвам Стефан? Защото Стефан е успешен християнин. Амин. Успешен. Защо? Защото единственото в Библията пише, че той е единствения. Той, когато умираше, убиват го с камъни. Той вместо да се наведе главата, вместо да прави други работи, той дигна главата си на небето. Те го убиват. А главата му стои на небето. А той какъв бил? Не е презбитер, не е пастор. Не. Дякон ще да става. Дякон. Или е бил дякон. Избраха го за дякон да прослужва и така Господно, за храна, за вдовиците, за бедните не могат да идват на църква, да им помага, да отиват. Разбирате ли сега какво става? Помощник. Обаче много голямо впечатление не направи, че той е успешен християнин. Бил твърд във вярата. Виж, във 2 глава църквата се ражда. В 7 глава започва гонението. Много скоро. И това направи Стефан, дигна главата си на небето и знаете ли, Исус отвори небето за него. Там пише, небето се отвори. Ако сте чели. 7 глава, с 56 стих. Исус стана от стола. Защото Исус седна отдясно на Отца. Нали? Но той се изправи да гледа кого убива. И гледаше Стефан. И Стефан, знаете ли какво каза? Господи, не им считай този грех. Спомнете си Исус какво каза на кръста. Отче, прости. Те не знаят. Същите думи каза ли Стефан? Стефан ни каза, Господи, погледних сега на тях. Виж как ме убива. Да кажи ги и да започне да се кълне. Не каза такива. А той каза, думите на Исус. Не им читай този грех. Даже казва, прости им. Това е простено. Не им читай. Прости им. И го убиха и заспалиха. Умря. Стефан. Много голям пример за християни. Зато, че и ние да бъдем като Стефан. Амин. Твърди във вярата. И каквото да дойде в нас, ще дойдат полицаите, ще дойдат някой друг, Сатана ще ги изпраща. Но трябва да си твърд. Да кажеш, аз обичам Исус. Петър скачаш
Не. Йоан да се отказва от тебе, може да се откаже, ама аз не мога. Не. Петър казваше. Всичките да се отказват, аз няма да се отказвам. Но Исус знае кой нямаше да отказва. Той знае Петър. Петре, точно ти ще се откажеш. Передай за Пепи. Да. Откъде знаеш Исус, че ще се откаже Петър? Той е сърцевидец. Ами той гледа сърцето ти, той вижда каква вяра носиш, колко ще издържиш. И ти говориш големи думи. А всъщност не си. Срещам такива хора. Разбираш ли сега? Срещам. Аз тъй ще направя, аз тъй, а пък няма нищо на среща. Не. Бог обича действие, не обича бла. Тук ли сте? Тук сме. Бог обича действие. Амен. Амин. Действащи християни. Действие. И любовта те накара да действаш. И от това ще позная, че ти имаш любовта на Исус. Когато действаш за Бог. Амен. Амен. Се радвам, че Бог работи. И когато виждаш, че казва учениците, плодове, ти се радваш. А Бог толкова се радва, че Бог ще направи голямо нещо от тебе. Амин. Спасение. Наистина, по говору ще напознаят. Петър го разпознаха, каза, и ти беше с Исус. Това стана, за да може да се отрече от Исус. 3 пъти, защото наистина Исус му пророкува. Преди да попее петел, ти ще се отречеш от мен. Много важен стих има в Библията, брати и сестри, и казва така: ако вие не изповядвате мен, кой го казва това? Исус. Ако вие мълчите на земята, не изповядвате Исус пред човеците, и аз няма да ви изповядвам. И аз няма да ви пред Отца. Защото ние като изповядваме в земята, в небето сме, Исус ще застане, ще стане като адвокат, като защитник и ще те защити. И ще ти каже, той ме изповяда. Той каза на всички, и кой човек да е срещнал на земята, той казваше за мен. Затова е много важно. И по този начин Сатана ще иска от нас или от други, не знам, нали, за грабването, нали, кога е, но всеки момент може да стане, следващото поколение може да е. Ако се отречете от Исус, и той ще се отрече от вас. Тези хора, за да устоят, любовта ги е накарала и казват, няма да се отречем. Ако умираме за Господ. Ако стоим, ще стоим. Ако царуваме, ще царуваме с Него. Християните не трябва да се плашат. Християните не трябва да се плашат от смъртта. Тогава ти осъзнава, че спасението е трудно да си християнин. Амен. Амен. Тази вечер накратко съм подготвил един въпрос. Как мога да разпозная водителството на Святия Дух? Как
мога да разпозная. Въпросът е как да бъда да разпознавам, че съм воден от Святия Дух. Само могат да разберат тези, които са кръстени. Защото вчера запита една сестра, каза, Господното могат ли да вземат без да имат водно кръщение? Според вас, могат ли да вземат? Не. Библията отрича. Не, но някои пастири дават. Някои пастири, защото казаха, че може да дават. Вярваш в Бога, вземаш. Да. Така. Обаче казва, когато вярваш, можеш да се кръстиш. Да. Що не се кръстиш? Да. Що отлагаш? Съмнява се в Бога. Да. Така. Що му отлагаш, значи не си готов. Защо? Ама вие ако чакате да сте готови за небето и тогава да постъпвате, това няма да дойде. Исус дойде за неподготвените. Исус дойде за най-грешните. И някой ще казва, аз съм най-грешният, трябва да съм поправен. Не може. Исус прощава твоите грехове. Благодари на Бога, прощава, простени са твоите грехове. Слава на Бога. Така е. Как да разбера водителството на Святия Дух? Преди да се възнесе Исус, Той казва на своите ученици, че ще изпрати онзи, който ще ги напъсва, който ще ги научи. Кой е Той? Святия Дух. Без Святия Дух нямаш печата. Нямаш без Святия Дух, не знаеш къде да тръгнеш. Нямаш водителство. Водителство нямаш. Някой друг да води. Сатаната. Много хора казват, воден съм от Святия Дух. Воден съм свят, но живота му не отговаря. И ако погледнеш живота му, може би си замислиш така, бе, тук така казва, пък той какъв е? Как Святия Дух го води? Святия Дух ще разберем тази вечер как води човека. Откъде разбира, че е Святия Дух? Исус се възнесе. Святия Дух дойде. В деня на Петдесятница. Изпълниха се всички апостоли, всички ученици. Вярно, така ли? Всички говориха. Така, Святия Дух дойде. Исус им каза, вие трябва да тръгнете от Ерусалим, да стигнете Самария, Юдея и целия свят. Обаче те не тръгват от Ерусалим. Те стоят. Святия Дух има много функции. Той не само разпределя духовните дарби по своята воля, но ни утешава, получава и остава в нас. В Святия Дух ще разберем как ни води Святия Дух, ако Святия Дух е в нас. В Стария Завет Святия Дух слизаше и си тръгваше. Сега вече Той е в нас. Той остана. Той остана, за да те научи как да ходиш, какво да говориш, къде да отидеш. Святия Дух говори къде? Питам. В сърце. В душата. Сърцето, главата, мислите. Може ли Святия Дух да говори в съвестта ти? Да. Кога съвест? Да. Защо? Това е грех. Там говори.
Святия Дух. Чрез брат и сестра също. Как да разпознавам водителството на Святия Дух? Как разграничаваме нашите собствени мисли и Неговото водителство? Все пак, Святия Дух не говори на глас. На глас говори? А? Чрез думи. По-скоро. Той ни ръководи чрез нашата собствена съвест. Той говори тук. Съвестта. И тук. В Римляни, да, в Римляни 9.1 се казва на съвестта. Един от най-важните начини да разпознаваме Святия Дух, че не води, е да познаваме Божието Слово. Съвест на турски. Виждаш? Сега искам да обърнете внимание. Ако ти не познаваш Божието Слово, не думай, че Святия Дух ти води. Що? Защото не познаваш Божието Слово. Трябва да разбереш и трябва да познаваш Божието Слово. И Святия Дух тогава ти говори, защото ти няма да разбереш кой ти говори. Не може Святия Дух да говори на нечестивия, не може Святия Дух да говори на този, който не вярва. От наскоро вярваш. Който вярва, да. Ама казвам на този, който не вярва. Непокорен. Казваш му в църквата: братко, това трябва да направим, онова трябва да направим. Библията казва: покорявайте се. Така ли казва? Да. И ти като не се покоряваш, казва Святия Дух ти. Сега е да познаваме Божието Слово. Библията е най-големият източник на мъдрост. Ако ти познаваш Словото, ще разбереш кой говори. Защо? Защото познаваш Божието Слово. Да. За това как трябва да живее, вярващите трябва да изследват Писанието, да разсъждават върху тях и да се посвещават. Да учат от Библията. Ако вие учите, ако вие се посвещавате живота си в Библията, четете така пише, така прави. Познаването на Божието Слово може да ти помогне. Тук трябва Писанието може да ти помогне да прецениш дали нашите желания идват от Святия Дух или не. Ние трябва да преценяваме нашата настройка чрез Писанието. Святия Дух никога няма да принуди човека да направи нещо противоречие на Словото. Святия Дух му казва да пуши. Каза ли? Да. Усетил в сърцето си. Той не говори то Святото да пуша. Ами и аз Святия Дух и също са противоречи на прияждането. Да. Ама ако не знаеш от Библията, ако не знаеш, Стигнеме. значи Святия Дух няма да те накара някакво нещо да направиш да противоречи на Божието Слово. Винаги Той ще те научи от Божието Слово. Няма нещо да те накара да противоречи на Божието Слово. Ако е конфликт с Библията, тогава не е от Святия Дух. Трябва да е от пренебрегнато. Също е важно
За да бъдеш постоянно воден от Святия Дух, трябва да имаш молитва. Постоянно. Това не само пази сърцето и ума, но отваря и водителството на Святия. И Духът ти говори на името ти. На името ти. Името ти. Директно на тебе, значи. Направо има на Али. Точно. Или гене апостол. Да. Обили ли Бербатова? Били. Не, че Иванка му държи. И държи Святия Дух ми говори. Ама какво ти каза Иванка? Той му, чакай, сбърка ли нещо? Петър да ти каже. Айше, Фатме, обили си ли надо? Петър не се бада Петър. Он на всеки ученик той говореше по име. Здих широко, няма пръски. Българта без учта натла, просто много харда учи. Че драга му да. Ама Петър надо ви ще така, башка да ма Петър. Орда кай за служението, друго. Ама, искам да кажа, че Бог знае името ти. Той те създичко знае. Знае. Отделя са наметник башка школно слуша. Така, слушайте се добре. Гласа на Святия Дух. Святия Дух ни води и Той изпитва сърцата ни и знае какъв е умът и духа, защото ходатайства с Божията воля. Има един стих, който казва в Римляни: кой знае какво има в Бога, ако не е Святия Дух? И кой знае какво има в човека, ако освен не е човешкият дух? Виж, ние си имаме човешки дух. И човешкият дух знае какво има в човека. А Бога, кой го знае? Святия Дух го знае. Не човешкият дух. Затова виж, когато приемаме Святия Дух, вече ние знаем каква е Божията воля за нас. Амин. Вече разпознаваме кой дух ни говори. Може плътта да ти говори, но Святия Дух е в тебе. Святия Дух ще ти говори за духовните неща. Святия Дух говори за духовен растеж. Говори за изобличение, да те изобличава, да те наставлява. Съвестта защо е важна? Защо казва Святия Дух ни предупреждава? На някои хора вече съвестта казва, прегоряла. И колкото да му говори, то вече не слуша гласа на Святия. Друг начин, по който можем да определим водителството на Святия Дух, е да видим дали имаме проявление на плода на Духа. Нашия живот. Имаме ли проявление на Духа, на плода? Имаме ли плодовете, казва плод? Плодовете на Духа. Да. Проявлението на плодовете на Духа. Значи трябва да ги виждам. Трябва да ги виждаме в нас. Дали има любовта? Сами, любов. Това е плод от Духа. Дали има милост? Дали съм милостив? Дали съм... По делата ще ви познаваме. По плодовете. Святия Дух. Защото Словото и Святия Дух вървят заедно. Защото Словото е умът на Бога.
Амен. Амин. В началото казва Словото. Чрез Словото стана всичко. И после се яви Духа. И казва, и Духът влезе в човека. И Духът ожитвори. Защото Духа дава живот. Възкръсява това, което е мъртво. Вървят заедно. А самото начало, Духът е там. Защото казва, и Бог създаде небето и земята, а земята беше пуста, неустроена, и Божия дух се носеше. веднага Божия дух. И Божия дух къде беше? Се носеше на Там е дух. Извинявай, искате ли да направим велики кестртим селян? Аз задне ли любо? А не ти ми снима сега. Така, завършвам. Брати и сестри, искаме ние всички да се облечем с Божието Слово. Тогава ще разберем кой ни води. Защото имат такива измамлици, имат такива пастори, имат такива хора, които идват от църква на църква. Те нямат църква. Те не са основали църква, но идват в църква, гледат, ела ти, нашата църква, Бог. Така. Бог се движи. Бог такъв, Бог. Чакай се. Ние трябва да разберем кой говори. И дали съм водителството е свято. И трябва да се молим, Господи, искам святия дух да ме води. Амин. Ако оставиш на цяла живота си в святия дух, той ще те води. Все едно, Исус каза на учениците, минете от вънната страна, аз ще дойда. Те взимаха лодката. Исус се качи на лодката, но не му дадаха кормилото. Петър го поеде. Съблязвате ли? И той къде седна? Къде отиде Исус? На края и гледа учениците какво ще направят. Веднага дойде, като няма управление. Няма. Значи кормилото трябва да даде на Исус, не ни да поемем. Така. И като ние поемем нещата, веднага фалираме. Да. Веднага стават нещата други. Ама защо така? Ама защо? Не си дал всичкото на Исус. Даде ли живота си на Исус? Дома даде ли? Къщата, колата, парите, всичко. Даде ли го на него? Стаите даде ли? Колко стаи имаме? По 4, по 5, по 3 стаи в къщата. Имаме ли стаи? Но от всяка една стая каза ли Исус, ти тук си. Живей. Царува. Твоята къща. Не е моя. Живота ми, колата ми, всичко.